Азербайджан – древна земя, в която се пресичат източната мъдрост и западния модернизъм. Страна на огнени страсти, мистични тайни, кръстопът, на който се сблъскват нежността на куприната и суровото лице на войната. За хората в Азербайджан, местността Гобустан е истинското начало на цивилизацията. Тук са открити скални рисунки, които могат да преобърнат всички представи за античната история на света. Датирано от 1000 години преди Христа, тук е открито изображение на червен бик с ездачка. Според господстващата теория в митологията, това е изображение на финикийската принцеса Европа върху бика, който символизира Зевс. Митология, чието корени обаче се оказват не в древна Гърция, а далеч назад във времето, в Анатолия. Най-шокираща обаче е друга версия, лансирана от изследователя Тур Хейердал. Той разкрива едно от произведенията на средновековния историк и писател от Исландия, Снори Стурлусон. Той е роден в края на 12 век и свързва скандинавският бог Один с Азербайджан. Один е родоначалник на норвежките викинги. Според исландският средновековен изследовател, Один пристига в Скандинавия от страната Азер. Но това не е единствената мистерия, обвила древната земя на огъня. Според една от версиите, родното място на Заратустра е в Урмия. Днес това е град в Иран, но е част от провинция Западен Азербайджан. Роден през 4 век преди Христа, Заратустра се превръща в един от създателите на най-мощното религиозно движение в тази част на света. Зороастризмът всъщност създава монотеизма в свят, доминиран от народи, кланящи се пред множество божества. Един от най-големите центрове на зороастризма се намира на няколко километра от Баку. Аташгах е бил огромен комплекс, в който огънят не е загасвал никога. Наричат Азербайджан страната на огъня. Храмове като този са осяивали цялата страна. Това е било най-голямото светилище на поклонниците на огъня. Тук са се стичали десетки хиляди, за да отдадат своята почет. И до днес съществуват компактни общности зороастрийци, които посещават за религиозно поклонение комплекса Аташгах. В момента зороастрийците се срещат най-често в днешна Индия, но отделни общности има и в Иран и Сирия. Зороастрийците са живели в комуни, които могат да се сравнят със своя аскетизъм на ранните християни. Огънят всъщност е символ на чистотата. Заратустра слага отпечатък върху християнството и исляма, като се започне от вярванията за ангелите, до представата за небесния рай и ада и за страшния съд. След нахлуването на арабите, най-големият храм за почет на огъня, Аташгах, е разрушен, за да бъде възстановен отново през 15 век, независимо, че по тези земи вече основната религия е ислямът. Може би ще се изненадате, ако разберете, че на територията на днешен Азербайджан е съществувала държава Албания. Тя обаче няма нищо общо с днешна Албания на Балканите. Създадена е от местното племе албанци, които са живели на територията на днешен Азербайджан. И сега идва най-любопитното. На територията на Стара Албания е създадена първата християнска общност. Това е снимката на църквата в Киш, в Азербайджан, където храмът е издигнат още през първи век. Тук е проповядвал лично Елисей, който е ученик на един от апостолите на Христос, Юда, известен като Тадей. През 4 век християнството става официална религия. Тогава се изгражда и храмът на Амарас, който е седалище на първия католикос, ръководител на християнската църква на Албания, Нурлу Григор. Когато в началото на 8 век арабите нахлули по тези земи, християнството било почти изкоренено. Голяма част от албанците били принудени да приемат исляма. Въпреки това, през 13 век, по време на управлението на Хасан Джалил II от династията Хачън, бил издигнат Генджесарският манастир в Ванглу. Той продължава да бъде средище на албанските католици. Азербайджан обаче е люлка и на друго учение – маздакизма.
Развило се по времето на Сасанитската династия в Иран, по времето на шах Фарус I, в средата на 5 век след Христа. Маздакизмът е революционно за времето си течение, което силно напомня на призивите на Френската революция – свобода, равенство, братство. Създателят на учението Маздак е роден в град Табриз. В момента той се намира в Иран и също е част от провинция Източен Азербайджан. Той непоколебимо вярва в правото на хората да получат справедлив дял от богатството на земята. Според него, само лошото влияние на демоните е разрушило първоначалното равноправие и затова всички хора трябва да имат равни права за собственост на земята и нейните плодове. Персите първоначално възприемат учението в опит да ограничат огромното влияние на едрите земевладелци в страната. Маздакизмът се разпространява мълниеносно. Скоро мащабите на течението заплашили самата власт на Сасанитската династия. Шах Губат I примамва в двореца Маздак и негови привърженици, като поводът е бил религиозна дискусия. Маздак се отзовава на поканата, вярвайки, че това е начин да убеди двора в правотата на своето учение. Малко след началото на дискусията, религиозният водач е бил прободен смъртоносно, а неговите привърженици безмилостно изклани. И до днес обаче съществуват няколко села, в които маздакизмът е основна религия. Те се намират в планината Елбрус, в днешна Кабардино-Балкария, която е част от Руската федерация. В края на 8 век започва новият възход на Азербайджан. Националният герой на Азербайджан е Бабек Ал-Харуми. Той е роден в края на 8 век. Отгледан от пастири, всъщност това е азербайджанския Ивайло. Оглавява селско въстание, с което изтласква персите. За времето си зад него застава огромна по численост армия – 250 000 души. Това кара халифите в Багдад да си поставят за основна цел – да смажат въстанието. Истинското име на Бабек е Хасан. Роден в Балалабад, той не приема ислямската религия и я разглежда като опит за чуждо господство. Бабек е представител на движението на хурамитите. Думата произлиза от хурам, която е свързвана с думата за огън. Хурамитите вярвали в прераждането и възможността един дух да живее във всички пророци и религиозни основатели. Най-интересен е един от празниците на хурамитите, в който в един ден в годината те разменят жените си. Бойците на хурамитите носели червени дрехи, знамената им също били в червено, а целта им била създаването на независим Азербайджан. На 18 годишна възраст Хасан приема името Бабек. Става управител на имотите на един от най-богатите хора в областта – Джавидан ибн Сахъл. След неговата смърт Бабек, който е имал връзка с съпругата му, обявява, че е наследник на преродилия се в него предшественик. Вдовицата на Джавидан наредила да се заколи вол. На неговата кожа били положени хляб и вино. След това привържениците на Джавидан извършили ритуал, сходен с причастието, като вземали от хляба и виното и се кълняли в вярност в Бабек. Въстанието срещу окупаторите араби бързо набирало скорост. Халифът от Абасидската династия изпратил един от най-талантливите си пълководци – Иса ибн Мохамед, чието войски обаче били разбити, а той позорно избягал с малка свита в Багдад. Бабек успял да нанесе още две поражения на войските на противника. На 3 юли 829 година огромна войска, водена от Мохамед ибн Хумейди, се насочва към силите на азербайджанците. Бабек обаче ги примамва в долината Хаждацар и им нанася страховито поражение. Битката е била толкова кръвопролитна, че близо 120 000 войници на абасидите намират смъртта си в сражението. Халифът Мамун не може да се съвземе от поражението и умира след 4 години. Неговият брат Ал-Мутасим обаче решава, че е дошло време да се справи окончателно с бунта на Бабек. При Хамадан двете армии се сблъскват. Този път обаче военното щастие не се усмихва на азербайджанския предводител. 60 000 от неговите бойци са избити. Много от съюзниците му го предават. Опитът на Бабек да потърси помощ от Византия пропада, след като тогавашният император Теофил не се отзовава на призива му за помощ. Финалното сражение между войските на халифа и отрядите на Бабек е при крепостта Бас. Предателство на един от приближените до азерския хурамит прави възможно Бабек да бъде заловен и отведен в Самира. Там, след дълги изтезания, героят на Азербайджан е бил екзекутиран.
Съперничеството между персите и азерите обаче продължава. През 1501 година на престола на Иран се издига шах Исмаил. Той става родоначалник на Сафевидската династия, управлявала цяла Персия в продължение на 250 години. Шах Исмаил всъщност е азербайджанец. Майка му е дъщеря на местния владетел Узун Хасан и византийската принцеса Теодора Комнина. Узун Хасан е първият владетел на Азербайджан, който се опитва да сключи съюз с Венеция и Хабсбургите в Австрия, насочен срещу османския султан Мехмед II. Коалицията обаче пропада. Вече на престола на Персийската империя, неговият син Шах Исмаил провежда реформи с огромен размах. Именно той е владетелят, който въвежда шиитското направление в исляма за официално вероисповедание в Персия, днешен Иран. Това е причината и за сблъсъка му с Османската империя, в която се изповядва сунитския ислям. Османската и персийската армия се сблъскват, като победител в сражението излиза султан Селим I. Той успява да плени дори любимата съпруга на Шах Исмаил. Заради бунт в османската армия обаче, Шах Исмаил успява да възстанови силите си и да укрепи позициите си. Следва период на небивал разцвет на Персия в културно и икономическо отношение. Династията, която създава Шах Исмаил, постепенно се иранизира. След като падат от власт в средата на 18 век, на територията на Азербайджан се създават няколко ханства. Малко след това те едно след друго са завладени от Руската империя. Именно по това време започва и съперничеството между арменците и азербайджанците. Историците са единодушни, че в руския двор разчитали на арменската общност да се вбие като клин в монолитните мюсюлмански общности в Кавказ, които са по протежението на цялата граница с тогавашната Руска империя. По този начин руснаците са искали да имат в района християнски съюзници срещу османците. По това време започва нов възход на днешната столица на Азербайджан – Баку. Градът се превръща в истински мегаполис заради огромните залежи на петрол. Тук пристигат архитекти от цял свят, а местните търговци започват да строят огромните си къщи по европейски образец. През 1850 година тук се е добивало 4 пъти повече петрол в сравнение с щата Пенсилвания. Клонове на компаниите си тук откриват братята Нобел, мазутното дружество на Ротшилд и холандския кралски Шел. През 1883 година в Баку е открит първият театър в целия близък и среден изток. През 1900 година Баку заема половината от световния нефтен добив. Любопитен факт е, че през 1905 година бъдещият съветски диктатор Йосиф Джугашвили създава въоръжени отряди от комунисти в Баку. Заради това той е арестуван и хвърлен в затвора. Неговият прякор Сталин всъщност се ражда именно зад решетките в Баку. Джугашвили подписва писмата си с този прякор, а съратниците му бързо го одобряват. През 1917 година идва съветската власт и в града се създава Бакинската комуна. Година по-късно обаче започва англо-турска интервенция в Кавказ и се създава държава с името Азербайджан. Тя обаче успява да просъществува едва две години. През 1920 година Червената армия штурмува Кавказ. Създадена е Азербайджанска съветска република, като в състава и влиза и Нагорни Карабах. През първите 20 години на 20 век районът е разтърсен от най-сериозните етнически конфликти между арменци и азери, които прерастват в истинска война. Арменците атакуват района около град Шуша и се насочват към Зангезур и Нахчаван. Независимо от кървавите сблъсъци, Нагорни Карабах остава в състава на Азербайджанската съветска република. Независимо, че Азербайджан е част от Съветския съюз, жителите не спират да се бунтуват. По време на Втората световна война се създават три батальона, съставени от азери доброволци. Батальонът Аслан, в превод Лъв, е участвал в прочистването на Тила в Кавказ, заедно с немските войски. Батальонът Дюмес, в превод Непоколебим,
бил натоварен с отбраната на ключови обекти от контратаките на Червената армия. Батальонът ИГИТ, в превод храбър, също защитавал линията при потсдамските позиции. Всъщност, целта и на германската, и на съветската армия е била да контролира добива на петрол от Баку. Още през 1942 година Адолф Хитлер слага началото на операция Едълвайс, чиято цел е овладяване на района. По това време от Баку идва 85% от петрола, предназначен за целия Съветски съюз. Въпреки че първоначално СС дивизия Викинг успява да овладее нефтените съоръжения край Майкоп, немското настъпление е спряно, а след поражението при Сталинград, Вермахтът започва отстъпление. В днешен Азербайджан историците отхвърлят тезата, че са били съюзници на нацистка Германия. Те твърдят, че са се борили срещу съветските окупатори в опит да възстановят независимостта на страната си. Годината е вече 1988. Местният съвет на Карабах гласува за присъединяване към Арменската съветска република. Съветският режим е вече пред разпад, а това е само началото на новият кървав конфликт между азери и арменци. През февруари започва генерална стачка. Започват етнически сблъсъци, при които жертви дават и арменците, и азерите. През 1989 година започва етническото прочистване в Степанакерт. Домовете си напускат хиляди азери. В средата на юли 1989 година Азербайджан налага ембарго на Армения. В отговор, в началото на 1990-та арменска вертолетна ескадрила обстрелва село, населено с азери. На 15 януари правителството на Азербайджан обявява извънредно положение. На 20 януари съветските танкове нахлуват в Баку. Избити са над 130 човека. По тази алея са техните паметници на всички жертви, дадени от съветските войски. Два дни по-късно, независимо от жертвите, тук пред азербайджанския парламент се събират над 1 милион души. Свободата на Азербайджан е само въпрос на време. Днес срещу сградата на парламента са едни от най-известните сгради на Азербайджан и на Баку. Flames Towers. Това е символ на огъня. Държавата Азербайджан. За тези събития се спомня и настоящият посланник на Азербайджан в България, Наргиз Гурбанова. По това време тя е била на 16 години. 20 януари 1990 година е една трагична страница в историята на Азербайджан. Това беше най-страшният момент, в който съветските войски се изправиха срещу цивилни, невъоръжени граждани на Азербайджан. Армията беше хвърлена, за да накаже нашия народ за абсолютно мирния му протест. Всичко това беше свързано с събитията от 1988 и 1989 година, когато започнаха дезинтеграционни процеси в Съветския съюз. Възползвайки се от това, Република Армения едностранно предяви териториални претенции към Азербайджан. Тогава, през 1988 година, бяха депортирани 250 000 азербайджанци от Армения, които са живели там от векове. На този фон започнаха сепаратистки движения в Нагорни Карабах. Азербайджанският народ се вдигна на мирен протест и поискахме политическо решение на този конфликт. За съжаление, ръководството на Съветския съюз и лично Михаил Горбачов взе решение да прати армията в Азербайджан. Резултатите бяха плачевни. Огромно количество хора бяха избити, в голямата си част жени и деца. Те стреляха в хората, които бяха невъоръжени. Най-страшното беше, че не разрешаваха да се окаже помощ на ранените. Целта беше една – да се сломи азербайджанския народ и да се прекърши мирния протест на народа. В края на август Азербайджан обявява независимост от Съветския съюз. Войната обаче тепърва започва. В началото на януари 1992 година арменците провъзгласяват независимостта на Република Нагорни Карабах. Започва мащабна офанзива. През февруари арменски части превземат Ходжалъ и за два дни са убити над 600 азери. В Техеран започват мирни преговори, но в същото време арменски войски завладяват град Шуша. Настъплението продължава към град Лачин, предизвиквайки бежанска вълна от над 60 000 души. През следващата година арменската офанзива продължава. Превзети са Агдере, Келбаджа, Мердакерт, Агдам, Физули и Джебраил. Над 450 000 азери напускат домовете си. На 3 октомври Гайдар Алиев е избран за президент на Азербайджан.
въпреки резолюцията на Съвета за сигурност на ООН за прекратяване на огъня, настъплението на арменските части продължава. На 2 ноември Гайдар Алиев призовава азерите за съпротива. Следва контрнастъпление и азерската армия освобождава част от завладените територии през зимата на 1994 година. В началото на май 1994 Армения и Азербайджан подписват споразумение за прекратяване на бойните действия. То е в сила и до днес. Гражданската война слага дълбок отпечатък в Азербайджан. Заради огромните си петролни и газови залежи обаче страната бързо се съвзема. Инвестициите в инфраструктурата в страната са с огромни размери. Столицата Баку е превърната в бляскав град, който по нищо не отстъпва на европейските столици. След като през октомври 2003 година Гайдар Алиев се оттегля от властта по здравословни причини, изборите за нов държавен глава се печелят от неговия син Илхам Алиев. Резултатът е впечатляващ. За него гласуват над 76% от гласоподавателите. В центъра на Баку е издигната огромна зала, която носи името на неговия баща. Това е своеобразен музей на дейността на Гайдар Алиев с уникално модернистична архитектура. Залата и пространството около нея обаче се използва и за изложби на творби на скулптори и художници-модернисти.